Река Ропотамо започва своето пътешествие от меките склонове на Странджа и дава името на един от най-големите и красиви природни резервати в България – едноименният Ропотамо. Реката се вие сред гъсти лонгозни гори, които са дом на удивителна флора и фауна. Намираща се на границата на умерения климат и средиземноморския, реката и резерватът създават усещането, че сте попаднали на екзотично и диво място. Най-добрият начин да разгледате достъпната за туристи част от резервата Ропотамо е като се качите на лодка и потеглите към устието на реката, но и разходка по плажа върши чудесна работа. В един топъл предиобед на януари решихме да изминем пеша разстоянието от главния път до устието на реката. Спокойно е и няма хора. Зимното слънце е ниско и приятно гали сетивата. Пътят ни ще ни отведе през плажа на Аркутино, където на няколко стотин метра е остров Свети Тома, известен като Змийския остров. Наречен е така заради многото водни змии, които обитават това малко парче суша и се хранят с морска риба. Островът е забележителен и с още нещо. Личният градинар на цар Борис III през далечната 1933 година засадил на острова кактуси, които пренесъл от ботаническата градина в Братислава. Това е единственото място в България, където могат да бъдат видени диво растящи кактуси. Днес кактусите са се разпространили на близо половината от територията на Змийския остров и го правят трудно проходим, но за сметка на това, ако попаднете тук през юни, ще останете слисани от едрите жълти цветове, с които цъфтят. Преминаваме през малка горска пътека, която се вие покрай стръмния каменист бряг и ни отвежда до устието на реката. Лиманът на река Ропотамо е една от основните туристически забележителности в резервата. Тук реката е спокойна и дълбока. Можете да се насладите на красиви и уединени плажове, предпочитани от семейни хора, търсещи контакт с природата. Скалите и близостта на планината придават неповторимо усещане. До самото устие има малък рибарски пристан. За любителите на фотографията това е идеалното място за красиви снимки. Стари рибарски лодки, скали, великолепни малки заливи ще ви накарат да снимате непрекъснато. Но това далеч не е всичко. По поречието на реката, в така нареченото долно течение, се намира забуленият в таинство природен феномен Лъвската глава, за когото се носят легенди от стари времена, но за тях ще научите повече от сладкодумните екскурзоводи. В резервата се срещат много редки животински и растителни видове. Той е дом на над 100 вида растения и животни, много от тях са включени в Червената книга на България. Не са рядко срещите с дива котка, язовец и други, но сякаш най-впечатляващо за туристите е именно птичето многообразие. Резерват Ропотамо е голяма територия от близо 1000 хектара, което го превръща в една от най-големите защитени територии в България. Ропотамо е място, което изненадва винаги и през различните сезони. В началото на есента през територията на резервата минава и пътят на прелетните птици Via Pontica. Тогава можете да станете свидетели на едно от чудесата на природата – миграцията на хиляди птици към топлите страни. Гледка необяснима по мащаб и почти свръхестествена като усещане. Резерватът Ропотамо е едно от последните диви и едновременно гостоприемни места в планината. И ако сте дошли до тук, горещо ви препоръчваме да отделите още няколко часа, за да се докоснете до мистиката на Странджа. Някои го наричат българския Стоунхендж. За други това е място със свръхестествена сила, дело на чужди цивилизации. Така или иначе, гледката на огромни скални блокове, оградени в кръг, разпалва въображението. Беглик Таш е разположен на 5 км от Приморско и представлява естествен скален ансамбъл от оформени големи камъни с различни размери и форма. Смята се, че е едно от най-големите древно-тракийски мегалитни светилища на територията на България.
Тук също ще се натъкнете на много легенди. Не е изключено дори да ви хрумне и ваша такава. Просто мястото има такава енергия. Щом сте дошли до тук, със сигурност обичате природата. Затова можете да си изберете някоя от множеството екопатеки, които водят до също толкова очарователни места в близост до Ропотам. Можете да тръгнете до залива Света Параскева или до Лъвската глава, до Маслен нос или Перла. Каквото и да изберете, накъдето и да поемете, ще се докоснете до удивителна дива природа и ще вкусите от неповторимото й многообразие. Райски заливи, природни феномени, ендемични за страната растителни и животински видове и онази малка щипка тайнственост, от която се нуждае всяка една история, за да бъде добре разказана. Сега е ваш ред да опитате.